Оп, здрасти! Намираме се в град Чирпан на една площадка, която има място. Това е около нас. Площадката отпред идва някакъв човек, който мисля, че ще се пъсне в нас всеки момент. Ние няма да правим това. Има препятствия, има една Марина ето тук, която ще шофира след малко. Чакай, разкарай се. Да му плаш. Ко беше сега? Съженител, спирачка, газ. Да. Да, чакай сега. Safety first. Ключа къде е? Ето го. Да видим колко пъти Марина ще изгаси този автомобил. Какво бе? Тя го блокира, бе. Тръгваме ли? Да се виждаш по-добре. Почти тръгнахме. О, ху-ху! Движим се. Чувството е разкошно. Малко ми стана горещичко. И на мене. Но за Войче. Скоростта е екстремна. Оф. Не знам дали се видя. 11 км в час. Доста лудо. Уху! Все едно съм на влакчето на ужасти. Карам без ръце. Може да се засилиш малко, ако искаш да минеш на втора. Не искаш, добре. Как да споря? Бе, за спирачката? Съедините ми спирачка, да. Almost. Мисля, че приключих. Що бе, няма, запали се и си тръгни на тази Мария. Марина ще ми купува нова кола сякаш. Значи, току-що на първата локация имаше доста проблеми. И сега ще ходим на едно друго място. Друга локация? Друга локация, на която ще се пробвам. Опит номер 2. Що? Добър се зарадваш. Жени шофьори, това е. И това, дами и господа, е Марина, която с лекота кара автомобил. Голяма лекота. Това е днескашния епизод. Както казах, намираме се в Чирпан. Имайте много поздрави от него. Чао! Ще се видим След малко. скоро, надявам се, когато измислим нещо интересно за правене. Специални поздрави на Милена и на Вероника. Липсвате ми, обичам ви. Чао!